Планирането на риболовен излет вече е много по-лесно. Да видим как. Постоянно заети телефони и несигурност? Звучи познато, нали? Ето тук се появява Fish Reserve, модерното решение на този проблем. Идеята е съвсем проста. Намираш място, резервираш го и получаваш потвърждение. Веднага. Добре, а как точно става всичко? Хайде да видим колко е лесно. Всичко се случва в 3 супер лесни стъпки. Избира се водоем, после сектор и готово. Удобството е едно, но доверието е ключово. Да поговорим за сигурността. Ето няколко причини за пълно спокойствие при всяка резервация. Плащанията са напърво защитени, защото се обработват от световен лидер като Stripe. И най-важното – пълна прозрачност, без никакви скрити такси или неприятни изненади. Добре, а сега да отговорим на няколко често задавани въпроса. И така, първият въпрос. Трябва ли регистрация, за да се направи резервация? Не, изобщо. Резервацията може да стане и като гост, без да се създава акаунт. Ами след плащането, какво се случва веднага след това? Веднага се получава имейл с потвърждение. Всичко е обобщено, ясно и точно. Но Fish Reserve не е само за риболовци. Има решение и за собствениците на водоеми. Разликата е, от земята до небето. Преди хаос, а след това автоматизация. Това означава по-малко телефонни разговори, сигурни плащания и пълен контрол. В крайна сметка, идеята е да се модернизират резервациите за риболов. За всички. Както се казва, всички риболовни водоеми на едно място. Толкова е просто. Така остава повече време за най-важното – самия риболов, а не за организация. И така, единственият въпрос наистина е: къде ще е следващият излет?